Привет, колеги ножомани и всички вие, които по незнайни причини сте попаднали на този видеоклип в YouTube. Специално към колегите от Metal Blade форума, ножерския форум, това видеоклипче е инспирирано от напоследък зачестилите коментари и нови мнения в темата за туристическото оборудване и екипировка, в частност страниците. И аз като модератор се разтърсих съответния подфорум и забелязах, че в фотопредставянето на една от страниците на Ташев, български производител на туристическа екипировка и носител на чужда такава, липсват снимките на съответния модел, а и колегата от доста време не е влизал май. Така че горе-долу това е интродукцията, видеоклип на тема раници и по-скоро моята раница, моята голяма туристическа раница. Няма да обяснявам мерки, теглилки, размери и така нататък. Ще я покажа, за да може хората, които са виждали само на снимка, ако попаднат такива на този видеоклип, да добият представа що за раница е, колко е голяма, колко може да носи и така нататък. Секунда само да наместя раницата пред обектива и започваме с обясненията. Не знам доколко се вижда, мисля, че се вижда. Така, в момента горе-долу раницата изглежда така, както аз я нося на походи. Тези неща ще ги махна после. Така, значи това е модел Kentaur 60 плюс 10 литра. Произведена от материала кордура, теглото е 1900 грама. Останалите мерки и теглилки ще ги видите в сайта на Ташев, който аз ще анотирам под видеоклипа. Така, общо взето това е раница за по-сериозни преходи в планината, с носене на много багаж, много бивачна екипировка, поне така ни казва Ташев на сайта си. В действителност наистина е така. Раницата наистина е голяма, позволява да се носят много неща и най-хубавото, поне това, което на мен ми харесва, има много наброй възможности за окачване на всякакви други неща по самата раница. Така, в момента може да видите 3 сезонен спален чувал, или айде да не се изхвърлям, късна пролет, лято и ранна есен, в компресионна турба, шалте, двуслойно. Всичко това е прикрепено към раницата с нейните си каиши или ленти регулатори за пристягане и така нататък. Така, показвам горе-долу как изглежда в профил. Имате система от хоризонтални ленти за пристягане, 3 на брой. Може да видите, ето тук има ластичета, които придържат лентите. Имате джоб за бутилка или разни други неща, примерно може да сложи да се закрепи отдолу сапа на брадва, лопата, походна лопатка или пък щеки. Тук отгоре ви е изведен изхода за хидратиращите система, пише HDL зелено и бяло, вие предполагам не може да го видите. Така, от другата страна е същото. От тази страна имате две вертикални секции от
компресиращи ленти, една за долната и една за горната част. Съответно, махаме шълтето и показвам. Става по-взето тези две ленти. С помощта на хоризонталните и вертикалните ленти, освен че си нагласите багажа в раницата, за да не се лашка насам натам, докато ходите. И ако носите по-малко багаж, раницата придобива доста по-компактен размер, ето ги. Така, от долната страна, как съм закрепил спални чували? Особено спалните чували, които са с компресионни ленти, позволяват ремъка за пристягане да бъде прокаран под ремъците на компресионната турба. Съответно, за какво имам предвид? Ето, откопчавам единия. Едно, две и три. Т.е. те са 4, през 3 от тях без никакви проблеми може да прекарате компресионните ленти на раницата си, за да бъде спалният чувал фиксиран от външната страна на раницата ви, ако съответно вече нямате място в нея. Това нещо аз лично не го препоръчвам и винаги гледам ето го спалния чувал. Това нещо аз не го препоръчвам и винаги съм смятал, че е хубаво, ако е възможно, да се ограничи обема на нещата, които се носят вътре, за да бъде спалният чувал, както виждате, са достатъчно дълги компресионните ленти. Да се ограничава багажа, за да се носи спалният чувал, ако е достатъчно малък, разбира се, в долното отделение на раницата, защото ако компресионната турба или кълъфа на чувала не са ви водонепромокаеми или от здрава материя, може да си съсипете чувала или да нощувате доста мокро, ако ви вали дъжд. Така, както казах, доста възможности за окачване на всякакви неща. Съответно карабинери и така нататък, ето за пример. Готово. Така, както виждате, секциите са две, вече го споменах. Раницата е 60 литрова, да речем това чувала ми е мисля, че е около 15 литра компресиран, т.е. да речем около 20 литра е това отделение. Останалото е нагоре. Ето тук имате лентички, с които може, прямо аз лично тук си слагам дъждобрана или пък преди когато го ползвам и спре да вали, или яки, тениска и така нататък. Нещо друго за показване тук отпред не виждам. Отзад имате джоб за бърз достъп, доста голям. Прямо доста хора си държат тук дъждобрана. Аз много държа в най-долната секция, най-отдолу, когато няма изгледи за валеж, и отгоре, когато е ясно, че ще ни вали. Така, да попреместя. Виждате носещата система, та ще се кръст или BBS е валило нещо си. Така, аз лично не разбирам много от носещи системи и конструкции. Това, което обясняваме, имате алуминиева, ето тя се вижда, П-рамка с така големина и по нея се движи този участък, който вие с през рамките. За разлика от старите модели, този 2011 го обновиха. Старите модели Кентавър, тази подложка беше отлепяща с велкро и системата носеща беше тук с позиции за съответната височина. Сега, както виждате, е доста по-просто с две катерами. Отдебелена е тази планка. Кръстният колан е голям, доста дебел. После си говорим за него, всъщност не сега.
не после сега, виждате има два джоба. Лично аз съм им намерил чудесно приложение, когато все още не съм излязъл от града и така нататък. Тук си поставям портфейл, телефон и документи и така нататък. Докато вече в планината това нещо бива изместено от телефон или фотоапарат и джобен нож с гаван, Victorinox, плюс запалка и разни други дреболи, компас и така нататък. Доста са големи джобовете. Това ви е кръстния колан. Ето тук е една много интересна джиджавка, с която може да си ограничите лентата, да не ви се бута между краката. Реглажа. Имате реглаж и от тази страна, колко близо да е до тялото. Така, от тази страна може да видите горните реглажи. Той Жоро обясни много добре днес кое как се регулира. Това са ви 3 реглажа за капака. Надявам се да се види, с които може да го вдигате и пускате. Ето, вижда се според мен. Така, това нещо, кога се ползва, това нещо се ползва, когато се ползва и удължителя. Виждате, отделенията са ви с стопер. Когато се ползва това нещо за увеличаване на обема. Ако го напълним, видим дали ще се побере спалния чувал. Обра се. Така. Имате втори стопер. Разбира се, в момента раницата не е подредена както трябва, така че моля за извинение, ако не го показвам съвсем правилно. Общо трябва да се получи това. И вече раницата става доста по-висока. Връщаме обратно. Колко минути стана клипа? Има още време. Само последно нещо, само ще ви покажа как се вине гърба раничката. Ето, отзад за тези говорихме. Кажи речи. Така. Това ви е кръстния, глупости говоря, гръдния колан.
тези реглажи, за които говорех. Това са и през рамките. И ето как седи раницата на гърба в момента. Може и да не е съвсем правилно. Но с този тип подреждане, колкото да има за видеоклипа някаква видимост, така изглежда на гърба. Значи аз съм висок 181 см, така че може да прецените, в сайта го има размера на дължината на раницата. Общо взето е това. Друго не се сещам да показвам за тази раничка, освен че имате сигнална свирка. Така, общо взето това е, колеги. Ташев Кентавър 60+10 кордура, обновена 2011 година. Надявам се да ви е било интересно и тези, които са си питали как изглежда на живо, ако не са я виждали, или как седи раницата върху човек. Това беше, допълвам ревюто на колегата Кажи-речи. Желая ви приятна вечер и ви приканвам, колеги от Metal Blade форума, и вие да направите подобни клипчета за раниците си, да обогатим форума. Чао!